Ето това е една от обърнатите бараки. Владимир Григоров каза, че това е негова барака. Да. И няколко думи да кажете, само че елате тук на сянка. Да. Пред бараката, така, нека да се вижда бараката, елате тук да се гледа бараката. И кажете какво е станало, кой ви е съборил бараката, как е станало? Ами на 22 май съобщиха, че бараката ми е разбита. Кой ви съобщи? Съседите. Да. Недю Стоянов. Между другото, докато вие говорите, аз ще снимам, ето тук има и други разбити бараки. Ето още една разбита барака има. Да. Тези парчета, тези трите помещения са от моята барака, те са 3 помещения и тази. Тя си още е здрава, макар и обърната. И кажете сега, кой го събор? Преди това, като додах, бараката беше разбита и всичко беше обрано вътре. Телевизор, газова печка, мивки, кривати, даже един е... Свидетели на грабежа има ли? Моля? Кой ги е ограбил, не знаете? Ами, те казаха, тук, които са, някакъв рибар е видял, че те са влязли вътре и са взимали всички... Кои са те? Тези, които събориха... С багерите? Багер. Добре. И нещо за историята, за вашето... Историята е такава, преди малко казахме... Ама кажете пред камерата, да. На времето 98 година на арендатори с помощта на кооперация вода, която ни даде с наемна вноска, плащане наем и 95-та година се разбрахме, че... Собственикът твърди, че е законна покупката, притежава законен нотариален акт. И въпреки всичко, той не е доказал своята собственост и по време на недоказана собственост е разбил тези бараки. Какво ще предприели ви? Какво сте предприели? Отиваме на съд. Имате искова молба? Имаме искова молба. Колективно? Колективно и единично. Добре. След това знаят 4-то районно, окръжно управление на МВР. Всички институции знаят за погрома, който е направено и зато и се помолихме телевизията, медиите да дойдат, да видят какво представлява. Това нещо е разбито от багери, казвате, от фандрома. Фандрома, да. Добре, благодаря.